И така, това е върха на дървото. Това е в улицата, където дойдох. Това е прясвата. Съм се качил отгоре. А водопадите са някъде нагоре в тази долина. Дали ще стигнеш жив там? Много е смъртно. Няма да се опитвам. Бях Беар Грилс. Да се опитаха. Няма неговата военна подготовка. Не знам откъде да мина. Никакво случай. Като гледам, никой не е минавал тук, така че местните шоу не са минавали. Няма смисъл много да се пробва. Вижте какво нещо, какво чудо. Какъв сняг. Просто това в България може да се види в най-големите ски курорти, дълбоко в планините. Не навсякъде. Нигата продължава да вали. Нали да се опитам да продължа или ще пропадна някъде, дето ми трябва. По-добре да не се опитвам. Айде.